заби. Оп, фанах нещо голямо, човек. Изгуби го, човек. Имаш ли електрошок? Я да видя. Работи ли, гледай, не ме удариш това. Я, я. Ама това... Ай! Ако го удара него, ще падне ли? Здравейте, твичери! Сега отиваме да ловиме риби с магнит, или по-точно практикуваме магнет фишинга. Какво означава това? Сега ще видите. Има обяснително видео как да си направите магнит, откъде да го поръчате и сега да отидем да видим какво ще хванем. Трябва да изберете силно посещавани места, такива където хората предполагат, че са изпуснали нещо. Най-оживеното място, което знам аз, е платеното на Панчарело. Ще остава долу линк, къде можете да го видите. Ако за първи път посещавате канала, абонирайте се, натиснете камбаната, а вие, които вече знаете за какво става, просто дарете един лайк от самото начало и стискайте палци да хванем нещо ценно. Сега Делин сам си дояде тортичката и тръгвам. Дунче и медунче ти е. Дунче и медунче ти ли си? Да. Лафаджията, дунче и медунче. Малко. Йо, прехте тук в платени штуки да... Абе. Как? Два кинта имате ли да ви дам една магнитна карта, които два кинта си ги вземете като върнете карта? Някой ден. Е, кое е върнат? Два кинта, искаш ли да ти дам един паунд? Чакай. Абе, не искам паунд. Що бе? Глей го. Правиш ли? Ето. А имаш ли, штуки? Да си купите? Не. Не. Само шаран. От Сабале вадат може би 3 шарана. Какво стана? Минали състезанието? Ето, да. Сега е награждаването. Да. Радваха ли се много? Страхотно. Страхотно. Всяко дете получава въдица с тъкъм. Да. Абсолютно равностойни са въдиците. 5 метрови директни телескопи. Всяка година, вече 11 години, даже тази е 12-та. Първото беше в Пазарджик. А то как се казва състезанието? Един различен ден се казва. Защото подаряваме различен ден на деца, които имат нужда от нашето внимание. Супер, много яка инициатива. И всеки си печели по нещо. За всяко дете има подарък, естествено. Има тениска, има подаръче, дребно. Наистина, но толкова са ни възможностите. Да. Вие сте част от организацията. Ами, да, 11 години вече. Първото беше на Пазарджик. Вече имаме състезания в Пловдив, в Стара Загора и в София. Стара Загора ще бъде на 14 септември. А по какъв начин могат да ви подкрепят хората, ако искат? По какъвто искат, с участие на риболовци, които да помагат на децата да си хванат риба. Да. Всяка година по един ден? 4 състезания. 4 състезания в различни градове? Да. Пазарджик, Стара Загора, София и Пловдив. И дечиците се радват, кефът си се, голяма емоция, нещо различно. Емоция, да, различно е, защото имат нужда от подкрепа от такива хора като нас, които да им покажат, че те не са ненужни на общество. Това са хора като нас, които да си отделят от собственото време, да, естествено, за да зарадват децата. Да, да, определено. Мата риба. Браво! Супер инициатива, в която си заслужава да се включите. Кога? 14 септември в Стара Загора. На езерото Загорка. Там е добре зарибено езеро. Не само това, стремежа е да, да е достъпно за деца със специални нужди. Да, да. Да е безопасно. И ги посещава всяка година, специално състезанието, винаги е тук. Значи ето е и щъркелката Севда, която и тя посещава състезанието. Защо ли идва?
ето какво представлява. Магнит издържа до 30 кг тегло. Сега ще видим дали някой рибар си е изпуснал нещо тук. Вързали сме го с 2 мм. Айде да почнем магнет фишинга. Първия магнет фишинг в България, да видим какво ще се случи, дали ще успеем да хванем нещо изобщо. Пускам магнит да видя дали ще хвана нещо на дъното. Ами, най-вероятно може да има... Някакви клещи, нещо такова. Това може да има. Сега ще проверим, ще хванеме нещо. Да, някоя блесна може, когато пак ще се хване. Може и някоя бъде. Имаме улов. Камбанка, брато. А гледай колко метал е хванал отдолу. Да. И това явно са някакви метални частици, щом се набили по магнит. Да. Първия улов към банка, да. Гледай, братле, това всичкото е... Това щом е залепнало, значи е метал. Значи по-скоро в дъното има някаква сплав или нещо такова. Да. В самото дъно, в глината има руда, нещо подобно. Може би. Ми да, щом, гледай, щом се лепи земята. Ей, виж колко готино се получава. Магнет фишинг. Видях ви, аз че ходих май край Опит Свет, Петърч, на едно плато. Там има много штуки. Я съм от там. На времето имаше най-много каракули на това място. Изпуснаха един рибарник, където от ден. Опа. Плезна штуката и всичко загина. Така ли? Всичко загина. Аз две пликчета с каракуди вадиш. Да. Ама сега няма нито една каракула. Че ви има от тук. От твоята страна трябва да е по-перспективно. Какво правиш това? А? Какво правиш това? С кое? Ми, е така, фащам някакви такива метални работи по това. Ага. Оп, тук има нещо голямо, човек. Виж, гледай как задържа. А той магнитът е 30 кг. Може, да, е даже лъхната, заби. Е оп, фанах нещо голямо, човек. Леле. Изпуснах го. Нещо голямо. Не знам дали ще... Давай, братле, гледай. Ама не знам как ще го... Тракийско злато. Не знам, ама може и 100 да е, брато. Знаеш, то мога да съм фанал кеп. А къде ще да е? По-надолу. По-надолу. Да, помагаш ми. Оп, изтървай го. Не, сега го изгубих. Ето. Изгубих го, човек. А. Не, кенчета, капа... Не, това беше голямо. Да, това се седи. Тук ло, а, това от звънче и капачка Ариана. И кенч. Ударих, аз като го ударих беше по-голямо от това нещо такова. Защото аз го ударих някакъв сабо и се усети много тежко. Ама ти къде го удариш, защото аз го изтървах. Аз като го ударих и бати го нисе такова. Тво? Аре стига, бе, къде изпадна това, бе? Да, е тука, фанах го пак. Колко горе долу трябва да е надълбоко? Чак, еми много, то на дъното, човек. Ти трябва да загреби, пак ми го удриш. Еми то това е, аз, то виж къде ми е кеп. Това е, да, това е кеп, чакай. Оп, а, то ето шо не го фаща, още едно кенче си фанах и затова не мога ми го фане хубаво. Обаче почвата има яко метал. Ето. Тръба е. Затова съм ти я бутал. Тръба е. Долу има фърлени тръби. Доста. Покрай конструкцията на това. Да, тръба е. Не е нищо ценно. Зависи от това сплав. Ако са и брали от злато на време. Да. Ма от тука, понеже ловът повече, има повече находки. Ето. Не. Най-важното място в София. Да, за елементарните частици. Да, точно. Сетих, като ни каза, че е най... Една река покрай западния парк и тя минава отдолу под тунела. Има пак такова сходно на това, което ти намери. Ага. Много готино, вирус е голямо. Така ли, бе? Да. А тя каква река минава там? Тази, която идва от Суходол, мисля. Трябва ми го пратиш на такова. Да. Болче е било. До сега най-ценната находка е една камбанка. И една огромна трава силно тежеше 10 кг. Едва ми я измъкнахме да я видим. Още нещо се закачи. Пак кенче.
Това ми е най-големия улов до момента, пичове. Голяма арматура. Сигурно е била стойка. Виждате към 50 см. Почнах много да ги фащам. А преди малко ми удари. Преди малко ми удари нещо 10 кг, момче. И знаеш какво се оказа? Една е такава, брат, тръба огромна. Аз си помисля, че съм фанал кеп. Но на пич ми помогна да го извадя. Имам едно звънче и няколко кенчета в метал. Виж какво фаща. Гледай как се къде. Яко желязна руда. Всичко, снима ли? Всичко това е метал. Да, бе, аз в момента го снимам. Всичко е метал, виж как се къде. Това сигурно от изгнили кенчета, братле, по дъното. Не, явно просто имам много железна руда някъде нагоре. Къде? Реката. Или тук. Магнита злато фаща ли, бе, не? Некой, ако си изпуснал ланец, а бе, с тоя магнет фишинг, дали мога да ина на Диана Бат на басейн? Руска. Бяхме извадили един Макаров. Верно ли? Макаров? Ама вътре зареден с патрони или? Откъде знам, той беше толкова ръждясал, че само чесише Макаров отвън. От престъпление. Аз го изчистих, еми сигурно някой го беше върнал там в една горичка в реката. Ага. Е, сега ако фанеме Макаров ще е странно. Тогава си я споделя. И аз снимам тия машкари. Е, човек, продавам мъжо. А, здрасти. Здрасти. Ти нямаш ли един електрошок? Имаш ли електрошок? Я да видя. Ей. Ама работи, гледай, не ме удариш това. Я, я. Ама това... Ай! Колко волта е това? Ами, 320, колко? 300, как 320? 320. Е тук? Да. А то колко? 65 лева ли е това? Не бе. Ами? 20. Това... Ако го удара него ще падне ли? Не бе, проблем. Иди с кучите, ще ме сгонят. Ааа. Ма ако ковна с това ще го... Дали ще падне? Не ме да падне, ме тресе. Тресе? Да, лузил. Чая да ви. Дам ти го с парадните мъсъци. Аз се взема. Да. Ма аз би го взел, ама имам малко дете, ще се взема да се отдаде. Няма, така ще го спира с отзад, виж. Така е, той натиска копчета всичко. Ето. Да. Ето. Само да светиш. Ето. Не, да, той е фенер, че електрошок. Да, да. Взема хлеба с отзад. Майн ще взема се удари детето, жената ще ме изгори у нас. А? Колко? Не бе, то не е въпрос за парите. 20 екстра цена, ама ли ти казвам, че жена ми ще ме изсвърне. 10. Той па за какво ти е това електри? Не, нямам и аз. Колко пари имаш? Искаш да ти дам? Ема не, 10 лева, повече не е. Ти кой слава ще го дам? 10, жив и здрав, ако си... Имам 5, искаш ли ти, имаш ли 5? 6,50, чай. Имам и 1 паунд. Нищо, дай колата, ако такова. Защото тук нямам и аз за сме. Добре, ако айде. Ако сложа, там съм спрял, ще дам 10. Ако имаш 20, аз ще дам 10. Имаш ли няколко 20? Не, няма, ма. 20, ако... Чакай, аз имам 20. Е, да, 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 ти 10. Па ти по-ше ми дължиш 10. Да, бе, ще дам 10. Е, така. Сега ще го тестваме и ще ти кажем дали работи. Чао. Чао. Първия ми магнет фишинг, ето какво хванах, избрах най-посещаваното място, за да знам, че със сигурност ще имам улов. След това ще пробваме и по-неперспективни. Оказа се, че почвата е пълна с метал. Аделин сподели, че това е желязна руда, защото ставаше е така и се наелектризираш се. И се заталачваше това с земя. Ето и в момента виждате, ето това всичкото е метал. Ето как се лепи на магнита. Чакай се. Чакай, аз сега ще пусна и ще хвана да демонстрирам колко ще се налепи метал по него. Само от едно пускане. Ето. Какво става? Всичко това е метал и вижте как се е наострил метала. Така, най-големия ми улов е тази арматурка. Трофея. Първия ми магнет фишинг. Помежду другото фанах нещо, дето тежеше 6-7 кила. С едно момче ми помогна да го измъкнем, но видяхме, че е тръба и се отказахме. Мислих си, че е кеп паднал от панчарево или нещо друго, но определено има тръпка в магнет фишинга, особено като ти удари нещо яко на дъното и се опиташ да го извадиш. Масовите неща, които хванах са кенчета. Това предполагам, че са били от царевица за шаран. Моля ви, не си изхвърляйте бокуците, че става радиоактивно. Сега тук, преди ви покажа най-ценната находка. Капачка от Ариана. Тук, това не знам, но е метално някакво кенче. Нямам представа от какво е. Сигурно от тия кутии.
тук хванах нещо интересно. Това от, може би от изгнило звънче. Някога е било звънче. Ей говна. Точно от звънче е било. И тая кутия кен. И най-ценната ми находка, която е работеща и здрава е, е тая камбанка. Хванах я в хищническата част. Това ми е най-ценната находка до сега. От магнет фишинга. Ако видеото за магнет фишинг ви е харесало, искате да продължим да ловим още с магнит, да ловим такива интересни неща и още по-интересни, не забравяйте да се абонирате, натиснете бутона subscribe и ударете камбанката. Ай, чао! И дано това видео не ви е харесало, че пак ще ме кара да снимам глупости. И то Делен си личи, че е гледал клипа от Мала Шевци и се пазари. Аз съм по-цигани от цигани. Влади с пазари iMac от 70 на 30. И то от маман. Да. Беше голем пазарлък. Предавате пецна и видеото ще не Той човек казах, че само ще раздруса, не да те свали.